Здравейте, приятели! Знам, че не сме се виждали от известно време и пропуснах последния аплод на клипа, обаче имам добра причина и тя е, че се венчах. Така че очаквайте тази седмица нещо много интересно, или поне според мене, от поредицата Риболов с каяк. Така че stay tuned и до скоро с Fishing Files!